Така да се види, че не съм гола. Почнах. Ох, аз не мога да говоря пред камера. Сега ще се изложа. Ще стане му ние гафове там. Лия, свърна ми се крака. Чакай малко. Чакай да не се сваля. Не, това ми се вижда това. Добре, да ми пише някой жеребец. Жеребец. Не. Следващия... Аз го забравих. Следващия въпрос. Забравих го кой беше. Следващия въпрос е, забравих го кой беше. Кой въпрос забравих? Следващия. Как хора, победителят... Съм аз? Не. Жадната победа. Не съм. Смаги си тръгни, съм аз. Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео, което е кой ме познава по-добре. И днес съм с Ани и Маги. Първият въпрос е кое е любимото ми число? Така? Кое е любимото ми число? Може ли няколко? Може. Маги. Готови ли сте? Да. Добре, обърнете. Ето аз как съм ги 7 и 5 казва Маги. 7 и 5 казва Маги. Ани казва 3, 11 и 21. Добре, значи нито е 7, нито е 5, нито е 11, само 3 и 21, така че може би Ани получава една точка. Айде половин точка. Ще ги записвам тук. Добре. Аз пиша 0 точки. Много яко. Така. Следващия въпрос е коя е любимата ми храна? Това и аз не го знам. Просто напишете нещо, което много обичам. Мари, какво пишеш? Ма не се крие. Крия се. Не се крие от камерата. Ма не искам да виждаш ти какво пиша. Няма, аз не гледам. Аз казвам всичко без лук, маслини и гъби. Добре, защо пиша малко? Леща. И двете получавате по една точка. Супер, че иначе остава много назад. Аз ще почвам да... Искам да изредите един или няколко от любимите ми сериали или от сериалите, които гледам. Шах и мат. Чакай. Много е напрегнато хора. Аз постоянно се гледам там. Нищо. Готови ли сте? Не. Добре. Как се каже? Най-оспорваният въпрос. Помня ми как се каже това. Аха, готова съм. Стойте. И аз съм готова. Ани, ако искаш ти покажи. Това си да показвам. Прочети го. Анатомията на Грей и малки сладки мъжкини. Добре, Маги. Майко. Аз казвам Анатомията на Грей и дневниците на вампира. Добре, и двете получавате по една точка, защото ги гледам всичките. И съм ги гледал. Следващия въпрос е любима песен и изпълнител. Или някой от двете поне. Моля ви поне едно. Брат! Поне любим изпълнител. Аз казвам Тейлор Свифт. Не казва нищо. Познай песента и изпълнителя. 2 точки за Маги. Не съжалявам, не гледай. Аха, 2 точки, не, аз значи на първия мога да защото има 2 числа. Да. Добре. Значи аз имам 4. Добре, хора, това става скандално. Следващия въпрос е в България или в чужбина искам да живея след време? И след порция. Помощавам. Аз казвам чужбина. Браво. Браво. Един... И аз съм на това мнение. Ти ми трябва да не съм писала никога. Любимият ми сезон. Аз казвам лято, просто защото не ме мина. Есен. И за снимки. Зима. Не обожавам пролетта, защото всичко е цъфнало и имам рожден ден.
Добре, 0 точки. Следващия въпрос е любим вкус сладолед. Ягода. Аз казвам ванилия. И за шоколад. Добре. Май трябваше с други да го Май снимаш. трябваше да си снимай. Следващия въпрос е как щеше да се казва Бейли, ако не беше Бейли? Колебах се между две имена. Кои бяха те? Тун. Дакота, въпреки че е женско. Ари. Брат! Нали го писахме заедно, ще се казва BMG. Бауджи. Аз не съм била там. Ама не е честно. Следващия въпрос е как съм хотяла да се казвам, ако не съм кръстили Теодор? Answer the question. Бащата свърши без. Ще го кажеш от мен, от Маки трябва. Готово. Ти готова ли си? Да, давай. Дейвид. Матио. Близо си, ти си близо. Денислав съм щял да се казвам. Точка за мен. Нямаш точка! Денислав, Дейвид едно ще Не е също. Матио, брат. Матио. Матеас. Андреас. Матиас. Come state? Оле сенте. Следващия въпрос е кой е любимия ми сок на капи? Кой вкус? Нищо е с толкова висока. Готова ли си? Да. Yes. Кайсия. Кайсия. Браво. Твоя още една точка. Вино. А ние да питаме ли кой е нашия любим сок? Твоя е ананас. 0 точки. Не е ананас, вишна. Ти биеш всичките. Портокал. А моя? Ти ги биеш всичките портокал. Не, на нея е кайсия. Ако я не обичам. На майка ти е кайсия, не обичаш Те червените, пият не обичаш Червените, зелен вишни. ябълка. Не обичаш зелен ябълка. Да. Не, това много обичам. Така хора, победител няма, защото и двете имат по 6 точки, което прави мен победител. А Маги просто изчезна, защото имаше много неотложна работа и трябваше да се тръгне. И беше ни приятно, ако клипът ви е харесал, дайте по един лайк, абонирайте се за канала ми и ще се видим следващия път. Чао!